Награждаване мъже 100 метра гръб. Трети Ангелос Пашали Меса Геотония от Сайпрас. Втори Боян Найденов Олимпия. Шампион Михаил Георгиев Акулите. Девета серия, нулев коридор Александра Шаранкова Пловдив 2019. Първи Виктория Симеонова ЦСК. Втори Елена Калайджийска НСА. Трети Дария Томова Акулите. Четвърти София Христова Левски. Пети Антония Начева Боляри 2009. Шести Боряна Кръстева Дамени. Седми Ева Янкова Локомотив. Осми Преслави Орданова Добруджа 2021. Девети Мария Павлова Джиди Спорт. Награждаване 100 метра гръб старша възраст. Трето място и бронзово отличие за представителят на Свети Георги Борис Колев. Второ място и сребърен медал Алекс Стойнов Олимп. Шампион Тодор Господинов Траяна.